В това видео ще научите: отървахме ли се от пандемията или ни очаква нова вълна от болести? Как и защо животът на света зависи от предприемачът Илон Мъск? Обичаме гореещите и топлите дни, но това добре ли е за светът? Какво се случва в Антарктида и защо крайбрежните градове могат да изчезнат? Индия ще стане новата суперсила, а всичко ли е толкова розово за нейното бъдеще? И защо животът ни ще зависи от 5G мрежите? И защо трябва да свикваме с тях колкото е възможно по-бързо? Това е моят канал, това е моят нов видеоклип. Желая ви приятно гледане, приятели! Вече сме към края на 2022 година. През тази година, както много хора знаят, се случиха много събития, които биха били достатъчни за няколко години напред. Но ние всички предсказатели са сигурни, че през следващите месеци трябва да се отпускаме, понеже можем да очакваме нова пандемия, ужасни промени в климата, нашествия от армии от насекоми, ужасни катаклизми и много повече. С вас е Ихани Фая и в това видео ще ви разкажа за 10 прогнози за 2023 година, които ще променят всичко. Преди да преминем към основните прогнози, предлагам да разберем какво мисли за близкото бъдеще на Земята именно Илон Мъск, човекът, който не трябва да се тревожи за бъдещето, когато има толкова грандиозни планове за следващите години и се стреми да реализира плановете си възможно най-скоро, защото той вярва, че може да закъснеем. Според неговите думи, ние живеем в уникално време, когато имаме възможност за космически пътувания. Илон Мъск вярва, че трябва да станем многопланетна цивилизация, докато все още има такава възможност. Предприемачът не се съмнява, че тази възможност може да не е налична скоро и затова трябва да действаме точно сега и да се готвим за преместване на други планети, преди всичко на Марс. Единственият начин да оцелеем е да се превърнем в космическа цивилизация и многопланетен вид. Ако останем на Земята твърде дълго, ние скоро ще изчезнем, казва Илон Мъск. Собствените му думи се потвърждават от някои експерти, че Земята може да не съществува след 10 години. Напълно възможно е обратното броене вече да е започнало за нас тази година. И това сочат ужасните и плашещи прогнози на теоретици и експерти. Нека да преминем към тях. Пандемия. Току-що свикнахме да живеем в свят с пандемия. Как можем да очакваме разгара на нова пандемия? Изглежда COVID намалява, тъй като има по-малко случаи на зараза. Да, и сега не се говори толкова често, колкото преди година-две, но не бива да се отпускате. Някои експерти смятат, че Земята е дала на хората отдих, но скоро се очаква нов удар, много по-силен според тях. Вероятно мутация на вируса и вълна от болести, с която настоящата пандемия не може по никакъв начин да се сравни, но може да не е мутация на нещо друго, например нов вирус, създаден умишлено от хора. Може също да е вирус, който ще се освободи в резултат на неуспешните експерименти на учените или в резултат на топенето на ледниците. Освен това, пандемията от маймунска шарка може да се превърне в нова тенденция през идващата година, тъй като болестта вече е открита в някои части на планетата. Но така започна всичко и с коронавируса в края на 19-та, началото на 20-та година. За новата пандемия говорят милиардерите, включително основателя на Microsoft, Бил Гейтс. Той вярва, че ако има пандемия, то през следващите десетилетия те ще бъдат години или месеци, но кой знае. Възможно е всичко да се случи по-бързо, отколкото Гейтс смята, а е възможно и да няма никакви пандемии. Климат. Изменението на климата винаги присъства във всеки списък с прогнози за дадена година и 2023 година не е изключение. Но това не е изненадващо, защото климата е много крехко и деликатно нещо и действията ни, дори само да сме на Земята, го засягат пряко. 2021 година силно се отличи с няколко климатични рекорда: максимална концентрация на парникови газове, рекордна киселинност на океана, рекордно високо морско ниво и максимална температура на океана. Откровено не са най-добрите рекорди за човечеството, но един от тези рекорди е бил счупен тази година. Концентрацията на парникови газове е станала още по-висока през пролета. 420 частици на милион и този показател продължава да расте. Това е най-високата стойност в историята на човешкото съществуване. За последен път глобалните нива на въглероден диоксид и парникови газове са надхвърляли 400 частици на милион преди около 4 милиона години, когато глобалните температури са били с около 3 градуса по-високи от днешните. С тази скорост дори климатичните рекорди може да бъдат счупени през 2023 година и нашата Земя ще стане още по-опасно място, което е най-вероятно. Що се отнася до климатичните рекорди, поне един определено ще бъде актуализиран в началото на другата година. Говоря за морското ниво. През последните няколко години средното глобално морско ниво се е повишило средно с 4,5 мм на година. Това е лоша новина за крайбрежните градове
градове. В някои от тези места може да се дължат на масивното топене на ледниците по света. Те са особено активни в Гренландия и Антарктида. Например, през март тази година ледникът Горнер се е срутил в океана, превръщайки се в първото мащабно срутване на шелфовия риф на източна Антарктида. Неговата площ се сравнява с площта на Рим, който означава, че унищожаването на този ледник значително е повлияло на нивото на океана в световен мащаб. Глобалното затопляне влияе на топенето на ледниците, които продължават да се отцепват и падат в океана. През 2023 година тази тенденция няма да спре, а само ще се развие. И в края на другата година трябва да очакваме повече разтопени ледници и покачване на нивото на океана, което от своя страна ще доведе не само до наводняването на територии, но и до нов ледников период. Поради топенето на ледниците, водата в океана става по-свежа. Започва да се изтегля въглероден диоксид от атмосферата. Намаляват парниковите ефекти и допринася за охлаждането. 2023 година може да бъде тъжна не само за Антарктида и Гренландия, но и за Индия. Едно от предсказанията гласи, че през 2023 година Индия ще бъде изправена пред нашествие на скакалци. Може да изглежда, че няма нищо ужасно в това, но това не е съвсем вярно. Такива нашествия наброяват милиони, а понякога дори и трилиони насекоми. Такава колосална армия може лесно да унищожи половината страна. Разбира се, не говоря за инфраструктурата или местните жители, а за реколтата. Както вече се случи в Мадагаскар през 2013 година, когато ордите от скакалци унищожиха повече от 50% от реколтата в страната и нанесоха мощни щети на икономиката. Това се е случило и в Индия преди няколко години. Тогава тези вредители са унищожили голяма част от реколтата, но истинският ад се очаква през 2023 година. Що се отнася до Азия, в тази част на света се очакват и други изпитания. Експерти прогнозират глобални катаклизми, международни бедствия в Азия през 2023 година. Включително Азия скоро може да се сблъска с опустошителни цунамита и земетресения. Някои от тях ще нанесат колосални, евентуално непоправими щети. В класацията с заплашените държави е Австралия, където природните бедствия няма как да я заобиколят. Предпоставките вече са видими. Съвсем наскоро Афганистан пострада от разрушително земетресение с магнитуд 6 бала. Повече от 1000 души са станали жертва на стихията. Това може да е само началото. Афганистан се намира в Южна Азия и е възможно през следващите месеци същото или дори по-разрушително земетресение да отиде и по-на изток и постепенно да унищожат Пакистан, Индия, Китай и Корея. Космосът. 2023 година обещава не само лоши неща. Например, според прогнозите на много експерти, частните космически полети ще започнат активно да се реализират идните години. Например, миналата година милиардера Джеф Безос и Ричард Брансън излетяха в космоса. Безос многократно е изпращал в космоса изцяло цивилни екипажи, включително в края на миналата година. За сега полетите в откритият космос са с ограничен брой, но според експерти, още през втората половина на следващата година подобни полети в космоса ще станат обичайни. Някои компании като Blue Origin ще започнат редовно да организират полети в космоса за обикновените хора. Факт, за сега летенето в космоса е удоволствие само за богатите. Един билет струва от няколко стотин хиляди долара до няколко милиона. Това може да се превърне в отправна точка по отношение на развитието на космическия туризъм. Не е изключено, че след 10 години космическия полет ще бъде толкова прост и достъпен, както и полет с самолет до друга държава. Освен космическия туризъм, трябва да очакваме и още пробиви в няколко сфери, както и появата на нови технологии. Според тях, през следващите месеци трябва да очакваме много мощно и широко разпространение и въвеждане на 5G мрежите, които в крайна сметка ще станат незаменима част от нашето бъдеще. Също така, предсказателите вярват, че много скоро светът ще се откаже от типичните пароли и всичко ще бъде заменено от биометрични методи за идентификация. Може да се очаква пробиви в биологията. Копаенето на криптовалута ще стане по-икономична и по-достъпна. Очакват се пробиви и в областта на медицината. Според експерти, следващата година светът може да се отърве от маларията и други опасни болести. Още една сфера, която може да започне да напредва през следващите години, е клонирането. За нея се говори от много години. Откакто в далечната 96-та година учените са успели да клонират овцата Доли, след огромният успех на клонирането на животни, те са започнали да го ограничават и дори да го забраняват,
поради етнически стандарти и сложност на технологията. Основният проблем с клонирането е, че технологията е слабо податлива на контрол, но предсказателите смятат, че този проблем е на път да бъде решен в следващите години. Трябва да очакваме успешни експерименти в областта на клонирането на съществуващи животни. Също през следващите месеци можем да видим как учените връщат към живот изчезнали видове животни. Според прогнозите, до края на другата година учените ще могат да възродят мамута, който ще бъде едно от основните постижения на науката за всички времена и завинаги ще промени света. Все още не е ясно кога точно трябва да очакваме клонингите при хората. Първо трябва да разрешим моралните и етични проблеми, но е възможно тестовете да са започнали, въпреки че те вероятно се провеждат само в тайна. Един от основните въпроси, които тревожат мнозина, ще има ли остатък и финансови успехи през 2023 година? Много хора сега изпитват кризи и са с надеждата за неговото разрешаване, но прогнозите са разочароващи. Смята се, че разликата между богати и бедни само ще расте. Разликата между богати и бедни ще стане още по-изразена в близките години и тя ще е очевидна за всички. Предсказателите смятат, че парите ще се разделят на два потока. Първият ще тече на изток и запад, вторият в обратна посока. Една от основните прогнози за следващата година звучи така: човешката цивилизация ще се промени и според предсказателите, това, което вече се е случило тази година и това, което ще се случи през следващите години, ще се отрази на следващите 20 години от развитието на цялата човешка цивилизация. Хората ще се променят вътрешно. Начинът на живот на всички хора ще претърпи драстични промени и старите ценности напълно ще се обезценят. Те вярват, че е невъзможно да променим предстоящите събития, но можем да променим своите отношения към тях. Трябва да сте психично подготвени да не преследвате материални блага, от които може да се лишите в един момент. Вместо това, те препоръчват да се усъвършенствате духовно, да прекарвате колкото е възможно повече време за семейството си. И ето, че наближаваме края на видеоклипа. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Именно по този начин вие помагате на моят канал да расте и да се развива. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!